За какво да се изкажа неподготвен? Забелязали ли сте какъв език прост използва Тръмп, за да бъде разбран? Те имат 26 букви в азбуката, той сигурно не ги използва всичките. По-проста и от информационните емисии. Ти си лош президент, ти си добър президент. Искам си Гренландия, искам си Канада. Ти си енджел, ти не си енджел. И размества цялата земя. А ние с хилядолетната история, с 30-те букви в азбуката, с всичките политолози, социолози, говорители по телевизията, които не знам защо стават политици, всякакви учени, направихме от държавата си кочина и нищо не можем да разместиме. Все някакви корупционни кълба, насилие, източване на капитали, на хора. Аз предлагам да махнем 4 букви от азбуката, за да си оправим държавата. По този случай една ракийка.